Здравейте! Това е My Perfect Home, а вие се намирате в един от последните реализирани от нас проекти – мезонет на 2 етажа. Холът е интересно съчетание на различни финиши и текстури. Композицията на дивана е изцяло в духа на съвременните тенденции. Той е модулен и всеки един от модулите е с различна текстура. Освен това и цвят, както може да се види. Имаме кожа, имаме и лента. Стените са микс между гранитогрес, фрезован и гладък MDF, както и вградено осветление. Финишът на тавана и на пода е микроцимент, който създава едно по-индустриално усещане и е в добър контраст с ажурните витрини. В нашите проекти много държим на хубавото и качествено осветление. Задължително имаме зониране, което позволява на клиентите да избират според настроението си коя лампа да бъде включена и съответно може би дори димирана. Акцентните лампи тук са на френския бранд CVL, а пък декоративното осветление е на Delta Light. Едно от визуалните предизвикателства, с които трябваше да се справим, е съществуващия трегер, който накъсваше композицията на кухнята. Оттам дойде и нашата идея за по-нестандартното решение на осветлението и тези линеарни модули, които всъщност обобщиха цялата композиция. Гърбът на кухнята е изпълнен от широкоформатен гранитогрес с интересен 3D ефект, който пречупва светлината. Спалнята е интересна с това, че съчетава различни финиши и въпреки това стои хармонично. Имаме 2 вида тапет, имаме гранитогрес на стената, имаме няколко вида текстил и всичко това стои на мястото си. Библиотеката беше предизвикателство. Отне ни доста време и опити, за да получим точния цвят и текстура. Лежанката е мястото, от което се открива хубава гледка към озеленения външен двор. Едно от предизвикателствата бяха тапетите, които искахме да залепим на вратите. Притеснявахме се, че аглите ще се разшият и затова ги занесахме на оверлок за по-финна обработка на краищата. Дрешникът е в непосредствена близост до родителската спалня и банята, така цялата зона се отделя, за да се осигури лично пространство на родителите. В родителската баня сме използвали съчетание на камък и дърво, а нюансите са черно, сиво и бели акценти. Това е едно от любимите ми помещения. Тук темата е джунглата, както и веселата детска игра, за която има нужда винаги от много пространство. За мен детето е слънце. Затова и държахме да има жълт елемент в цялото пространство, което да прави препратка. Както и като цяло съчетахме много различни цветове, но пазейки баланса без да прекаляваме. Формите са меки, обли, предразполагащи. Заложихме на подсветки, които също създават настроение и уют. Пейката под прозореца е любимо място за четене и за релакс. А в това пространство всяко кътче е усвоено оптимално. Имаме скрити гардероби от двете страни. Тапета, който избрахме, е изключително екстравагантен. Изглежда така, сякаш е рисуван на ръка от художник с акварел и пастели. Банята изцяло е издържана в стила на детската стая, както и в цветовата комбинация. Тук сме съчетали различни плочки, както като цвят, така и като размер. Може да видите оребряването по стените, може да видите също така и акцентите, които са в рамките бронз. Отново виждате тук жълтия акцент, който прави препратка към люлеещия се стол в детската стая. По-нестандартното в тоалетната на втория етаж е свободно стоящата мивка и смесителя над нея, както и композицията от огледала. Те бяха истинско предизвикателство и се наложи да ги монтираме няколко пъти, за да постигнем крайния резултат. Заданието на родителите беше да могат да поддържат контакт с децата, когато са на втория етаж лесно, но и да бъде сигурно. Затова предпочетахме преграда, която е отгоре до долу. За да поддържат децата и родителите не само вербална, но и визуална връзка, поставихме насреща това огледало.